Разследване в темите. На 1 август на vidinvest.com всичко излиза наяве. Инцидента става снощи около 22 часа, но за него се разбра преди часове от зрители на Видинвест. Ауди връхлита с бясна скорост на кръговото на булевард Панония във Видин. Собственикът на автомобила не пожела да застане пред нашата камера, но свидетели разказват, че лекият автомобил Ауди А6 се е движил поне с 140 км в час. Шофьорът вместо по пътното платно минава направо през паветата на кръстовището. Връхлита и се разминава на косъм с друг насрещно движещ се автомобил. Удря жълтият Фиат и го праща на 10 метра от първоначалното му местоположение. Щетите и по двата автомобила са сериозни. Собствениците на блъснатия автомобил коментират, че шофьорът е бил видимо неадекватен, не е ясно дали заради взети субстанции. За сега от полицията няма информация, правен ли му е тест за алкохол и наркотици и какво е показал той. Нито стана ясно кой е шофьорът, свидетели разказват, че бил със странно име, най-вероятно чужденец. По информация на Видинвест, заради високата скорост и причинените щети, откат е отнесъл няколко акта. Работата по случая продължава.